защото не. Вие сте, да не казвам какво. Но моля си ви, да казах, че съм изпълнил политическа поръчка. Изпълнявате политически поръчки, господин Трифонов. Да ви попитам, в Survivor бихте ли участвали, професоре? Аз не мога да участвам, защото нямам международен паспорт. А имам, за разлика, господин Трифонов, аз имам 34 книги, с които ще участвам в световната история. Но в Survivor няма да участвате. А как в Survivor може да участва всеки пенсионер с 60 лева и ще прибие всичките там. Мога всеки врачанин. Там нямахме вода от 20 години. Ние може да държим 20 години. Кои ние не знаем. Разбирате ли? Не, и не изпълнявам никаква политическа поръчка. Добре, какво изпълнявате? Аз изпълнявам песни, не политически поръчки. Слезете малко по-надолу, за да ми дойдете на нивото. Така е добре. Не искам... Искам и аз да се чувствам по-високо. Айде горе, добре, горе. Не само интелектуално, но и ръстово. Айде говорят за футбола тогава. Няма да говоря за футбола. Защо? Аз ще говоря за това, което искам. Няма да говорите повече моето студио. Не, ще закрия това пошло предаване. Няма да го закриете. Тази вечер, защото часът вече не знам колко е. Тръгвайте си. Аз няма да се тръгна. Тръгвайте се. Довиждане. Довиждане. Дано се види в по-добри времена. Да. Господин Трифонов. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен за тази вечер. Утре бъдете отново с нас, а сега